На колко години си? Как се казваш? Откъде си? Здравейте, аз съм Крис Руменов Росенов, от София, от Спартак София и съм на 15 години. За първи път ли си в Дъджен? Ами аз идвам на този лагер вече за втора поредна година. Много ми харесва, намирам нови приятели, научавам много нови неща и е много забавна обстановката, по същото време е организирано и стегнато. Три неща, които ти харесват в Дъджен? Харесва ми много треньорите, как обръщат на всеки внимание, следят ни, показват ни нови движения. Харесва ми като цяло всички деца, намираме много нови приятели. Имаме лекции, които са много полезни и целият лагер е полезен. Три нови неща, които научи в Дъджен. Единият треньор ни показа как да правим едно движение, което според мен е много полезно и много ще ми помогне като цяло. И също така от лекцията за стреляне много ще ми помогне, защото до сега според мен не съм стрелял така, както показваха на лекцията и сега вече знам как. А и също така и за тичането, с съпълването на ръката. Би ли участвал отново в Дъджен кемп? Да, на 100%. И препоръчвам.